Пловдивчанката Елизара Янева се класира за четвъртфиналите на сингъл. 18-годишната българка победи с 6-3 и 6-3 седмата в схемата и 430 световната ранглиста за жени Алевтина Ибрагимова, Русия. Срещата продължи час и 28 минути. Янева спечели 3 поредни гейма от 3-3 до 6-3 в първия сет. Българката изостана с 0-2 във втората част, но взе 6 от следващите 7 гейма за крайното 2-0. За място на полуфиналите Янева ще играе срещу втората поставена и 264-та света Анастасия Соболева от Украйна. В турнира предстоят още 3 мача с българско участие. Поставената под номер 4 на сингъл Лия Каратанчева ще играе срещу Джорджия Крачун от Румъния, а Лидия Енчева, която получи уайлдкарт от организаторите, ще срещне румънката Александра Ирине Ангел. Лия Каратанчева и Сафо Скелариди от Гърция, поставени под номер 1 на двойки, ще играят на полуфинал срещу Анастасия Соболева от Украйна. Турнира протича при перфектни условия. Доста хора са ангажирани с провеждането от турнира. Виждате, отзад има ангажирани подавачи, които са от клуба над 30 дечица, помагат. Отделно има хора, които отговарят за транспорт, 2 физиотерапевти и още около 4-5 организационни лица. Камен Георгиев сподели, че конкуренцията на турнира е силна и това гарантира равностойни и интересни срещи от елиминациите. Турнира е с добро ниво, с добър ранкинг играчите. От 230 до 300-300 място варират. Втората седмица ще бъде доста по-силна. Идват играчи, които са 170-та, 190-та. Ще дигнат нивото. Качествени състезателки. Ранкинга не говори нищо за това какви са те, защото преди това са били с доста по-добър ранкинг, така че много качествен тенис и може жителите на град Пазарджик да дойдат да гледат един качествен тенис. Вице-шефът на Народната тенис федерация подчерта, че този и следващия турнир в Пазарджик са двата най-високо поставени за клуба през 2025 година. В календара на тенис клуб Фаворит и състезанията, които се превеждат на територията на град Пазарджик, това са старс турнирите, най-добрите 2 турнира, които всяка вече 3-4 година организираме на фона на около 15 евента, които правим през цялата година. Тази година от ITF ни дадаха даже допълнителен втори турнир. Вчера си тръгна представител на ITF, Международната федерация, който отговаря за тура, с супер отзиви, с супер атестати. Така че се надяваме до година да продължим с провеждането на този вече традиционен турнир за Пазарджик и за нас. Международният турнир от веригата ITF за жени в Пазарджик продължава до неделя, а входът е свободен.